Сега с Павел Мандилов, новини от Съединените щати, България и Великобритания, Павка. Ами ако искаш да започнем с България, защото така, това са новините, които най-много ме радват. Днеска имаше награждаване на най-добрите инвестиционни посредници на Българска фондова борса, на което централният депозитар, който се управлява от Васил Големански, спомена, че тази година ще има две сигурни IPO-та или така наречените първични предлагания на борса. Това ще бъдат нови компании за тези, които не знаят. Като едното ще бъде за 150 милиона. Предполагаме най-вероятно, че ще бъде от този въпросен представител на енергийния сектор, който господин Добрев така помогна и обясняваше за него. Той ще бъде във вторник в това студио, така че така, пак ще ще даде най-добра яснота. Разбира се, другото важно събитие за деня е пресконференцията на Тръмп, която донесе радост за някои за други нещастия. Имам предвид нещастия за фармацевтичните компании, които спаднаха в борсовата сесия в Европа, поради простата причина, че Тръмп спомена, че при лекарствата той иска да види по-висока конкуренция, така че това очевидно натисна цената. Спадна и там Уорнър, тъй като той наруга CNN. Да, общо взето всички, които той на той обърна цялото внимание, спадаха. Долара също спадна, което пък помогна за златото. В Англия има важни новини. Индустриалното производство през месец ноември нараства с 2,1%. Изключителни данни, както доверието на малкия бизнес. И може би поради тази причина днес Марк Карни беше в английския парламент, където трябваше да защитава действията на Английска централна банка. Според него това омекотяване на негативните последствия и представянето на английската економика се дължи точно на тези мерки, които са взети от Английска централна банка, и той не е, и той е напълно прав според мен, поради простата причина, че паунда малко или много реагира и на това, което се случва от страна на Гърция. Завършваме, но не и преди да кажеш колко струва призива на Ердоган към турците. 6,6% са загубили турските граждани, които са повярвали на неговия призив да си обърнат валутата в местна лира, по този начин да подкрепят турската лира, защото днеска лирата продължава да спада, тя е 3,88, т.е. това, което направи Турската централна банка, очевидно не донесе дивиденти за тях.